Здравейте хора! Аз съм Анджи и днес ще ви кажа 20 факта за България, докато съм с моя специален гост Емо. Здравейте хора, аз съм Емо. Първи факт! България е една от най-старите съществуващи държави в Европа. Българската държава е създадена през 681 година от хан Аспарух и от тогава съществува без прекъсване на държавността и без промяна на името си, нещо с което могат да се похвалят малко страни в света. Това прави България третата най-стара държава в Европа след Сан Марино и Франция, но за разлика от тях името ѝ никога не е било сменяно. Втори факт. Цар Симеон Велики превръща България в културна и военна суперсила. През Златния век на България, 9-10 век, цар Симеон превръща столицата Преслав в културен и духовен център на славянския свят. По негово време България се простира от Адриатическо до Черно море, а славянската писменост, книжовност и православна вяра процъфтяват. Трети факт. България е една от първите държави, приели християнството. През 864 г. княз Борис I приема християнството от Византия и го прави официална религия в страната. Това играе ключова роля в обединението на различни етнически групи в държавата и я приобщава към християнския свят. Четвърти факт. България е родината на кирилицата. Кирилицата, която днес се използва от над 250 милиона души по света, включително в Русия, Сърбия, Украйна и Монголия, е създадена в Преславската книжовна школа от учениците на светите братя Кирил и Методий. На 24 май българите честват Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. Пети факт. Българският фолклор съдържа уникални ритми и гласове. Българската народна музика се отличава с неравноделни тактове 5/8, 7/8, 11/16 и други, които рядко се срещат в западната музика. Женските хорове от Родопите и Шоплука имат специфичен извикващ стил, който спечели международно признание. Песента "Излел е Дельо Хайдутин", изпълнена от Валя Балканска, беше включена в златната плоча на Вояджър и изпратена в космоса като послание от човечеството. Шести факт. България е сред най-биоразнообразните страни в Европа. Най-сравнително малка територия, България притежава планини, море, реки, езера, пещери, равнини и каньони. В страната се срещат над 13 000 вида растения и животни, включително редки защитени като белоглавия лешояд, кафявата мечка и дивата коза. Седми факт. Връх Мусала е най-високият на Балканите. Със своите 2925 метра надморска височина, връх Мусала в Рила планина е най-високата точка не само в България, но и в целия Балкански полуостров. Върхът е част от национален парк Рила и е популярен маршрут за планинари и алпинисти. Осми факт. България е световен лидер в производството на розово масло. Долината на розите, разположена между Стара планина и Средна гора, е световно известна с отглеждането на маслодайна роза. Розовото масло, добивано в България, се използва в най-луксозната парфюмерия в света. За производство на 1 литър розово масло са необходими около 3-4 тона розови цветове. Девети факт. Джон Атанасов, бащата на компютъра, има български произход. Джон Атанасов, роден в Щатите от български баща, е създателят на първия електронен цифров компютър Атанасов Бери компютър (ABC). През 1990 година България официално призна неговия принос, а днес множество училища и университети в страната носят неговото име. Десети факт. България има двама космонавти. През 1979 година Георги Иванов става първият българин в космоса, а през 1988 година Александър Александров също излита с съветския космически кораб Съюз.
България е сред малкото държави с повече от един космонавт. 11 факт. България създава първия електронен часовник в света. През 1971 година български учени разработват първия електронен часовник, базиран на светодиоден дисплей, преди масовото навлизане на подобни технологии на Запад. 12 факт. Варненския некропол съдържа най-старото обработено злато в света. През 1972 година при разкопки край Варна са открити златни артефакти на над 6500 години, които са по-стари от египетските пирамиди. Варненското злато свидетелства за съществуването на високо развита култура през праисторическия период. 13 факт. Панагюрското златно съкровище е сред най-впечатляващите в света. Открито през 1949 година от трима братя в град Панагюрище, съкровището включва 9 златни съда с общо тегло над 6 кг, изработени през 4-3 век преди Христа. Той е пример за висшето майсторство на тракийските златари. 14 факт. Мартеницата е вписана в списъка на ЮНЕСКО. На 1 март българите си разменят мартеници – бели и червени усукани конци, които символизират здраве и ново начало. Обичаят Баба Марта съществува от векове и е уникален за България и части от Балканите. 15 факт. Българите кимат обратно. За разлика от повечето култури в България, кимането с глава надолу означава не, а кимането настрани да. Този жест често обърква чужденците, особено в ежедневна комуникация. 16 факт. Българският език е един от най-официалните езици на Европейския съюз. След присъединяването на България към Европейския съюз през 2007 година, кирилицата става третата официална азбука на Европейския съюз, след латиницата и гръцката азбука. 17 факт. България е сред най-предпочитаните дестинации за спа туризъм. С над 600 минерални и термални извора, страната предлага изключително добри условия за спа и балнеолечение. Велинград е наречен спа столицата на Балканите. 18 факт. Българите имат дълга традиция в винопроизводството. Още от времето на траките винопроизводството е важна част от българската култура. Днес България е сред най-старите винопроизводителни страни в света, а местните сортове като Маврут, Газма и Широка Мелнишка лоза са изключително ценени. 19 факт! Нестинарството танц върху жарава. Нестинарите са хора, които изпълняват ритуални танци боси върху жарава, съчетани с икони и молитви. Това древно християнско езичество наследство се практикува основно в Странджа и също е признато от ЮНЕСКО. 20 факт! Българският календар е обявен за най-точния в света. ЮНЕСКО призна древния български календар като най-точния сред познатите в историята. Той е слънчев, базиран на 12-годишен цикъл и съдържа изключително точни астрономически изчисления. Благодаря, че ни гледахте видеото и до следващия път! Чао! Чао!